Добър вечер, аз съм Галина Петрова. Започваме с тема номер едно за много от нас – имиграционната реформа. Двама представители на демократите в Конгреса се срещнаха днес с имигранти в чикагското предградие Des Plaines. Посещението им е част от обиколка на страната, която цели да подготви хората за действията на президента Обама и да отговори на техните въпроси и притеснения. Докато в Конгреса продължават ожесточените спорове за това какъв бюджет да бъде приет за Министерството на националната сигурност, законодатели в цялата страна призовават имигрантите, които се квалифицират по указите на Обама, да започнат подготовка. Представителят на демократите Луис Гутиерес каза пред BIT, че въпреки усилената опозиция от страна на републиканците, действията на Обама ще станат реалност. Nothing is going to stop this program. And as you see here, people are getting ready. You can make a decision. Do you want to get ready for May the 20th or do you want to listen to your enemies and be fearful because of what they say? Програмата Deferred Action for Parental Accountability ще спаси близо 5 милиона имигранти от депортация. Действията на Обама разширяват и така наречената програма за дримъри – деца, доведени тук от родителите си преди да навършат 16 години. Като Ради, чийто живот се промени напълно след като се възползва от програмата за първи път. Просто ми даде шанс да направя нещо, което аз бих искала. Да си направя път към American Dream. Както му се казва. Тези две програми обаче няма да имат шанс без финансиране от държавата. Според представителя на демократите в Конгреса Джан Чаковски, републиканците водят обречена битка в тази насока. Even today won't fund the Department of Homeland Security because they insist that it include some terrible provisions to end DAPA, to end DACA. I think right now we are going to win and they are fighting a losing battle against immigrants. This is a country of immigrants.